Не път завърши малко скапано заради програмата. Така. Продължаваме там, докъдето бяхме стигнали. Аз се разхождам. Само не те изгубим после. Няма да не се взимат. Да, но не отинала на две веднага. Аз наблих малко торче за кашата. Добре, пази ми... Запази ми 10. Какво? Торча или 15. Имаме да се направим. Хова. Ох, чай. Пази. Ох. Ви кажеш, тък му по-удобно за мене. Що? Имаш повече место. А ти що си надо? По-така ми е по-удобно. Прасенце. Рибка. Кой лел си? Аз съм... Нямам и на половината. Аз не съм и на половината на първи. Аз съм 1,5. Къде са торчовете? Още си учеста. Защо ме ти такова, бе? Ма, човек не може да си направиш. Ама сега ми трябва стик. Ми е малко стик. Стига. Абе, имам 28 торча. Бас от тогава отивам у мината. Къде я намери? Няма много сметвате. Къде беше, бе? Да. Верно. Ти имаш ли дърво? Не знам. Аз си е много малко, сега ще се върна тук да дам. Само тук да направим мината. Па тя тук е края, бе, тая е къса. Да. Може да продължи. Няма, не продължава на никъде. Наляво мислим, че има нещо, няма нищо, това е. Беше си копаме тогава и така съм я направил, имам 25 торча. Няма никъде. Тук няма... Няма, сега скачвам ти дам такова. Искаш дърво. Лети! Туп. В честа ти е. Добре. 13 съм оставил. Нямам повече. Това ме целото. Сега не съм оставил да имам повече. Ох, бе. Какво? За малко... Май ме е тресна. Не съм прочежен по червениш. И гледай хора за този звук, ама нямаше как. Ти ти умрел бот. Да. Ма взе ще го даде преди малко. Ма какво да направя? На къде е да търсим тъпа мина? Търси ума. О, айрон. Човек, виж. Не знам къде си, ама намерих вода. Идиот! Да, го правим. Ей, ето точно в къщата. Ето къде е. Здраво. Ще го правим. Така. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо. Това го игнориш. What the fuck? What? Как рубаш? Да не ще дра нещо. Няма ти лез. Дояба. Не се чува. Охо, мина. Това не ми е. Чиста мина си е. Има айрон. Сега ще го събера.
Ти ще си миньора, аз ще съм worker. Не worker. Ами Warcraft. Не бе, worker. Аз чух Warcraft. Аре, колко има майер? Между другото, той е снимал с кой си снимал? А какво каза? Ти с кой си снимал друг? А с Емо само. Ти с Емо. И днеска не е с Емо, защото така. Защото е идиот. Защото Емил е дебил. Що правиш? Ям. Добре, тук беше края. Готово. Но секти. Още един. Как ме притиска? Мене ме кефът. Айде, то падна. А са на къде ми кажи? Това не беше мина. Ти колко минути си снимал? 6. Не, това е тук фъла, бате. И на къде? Сам ми кажи. Но тук няма. Е, тук е край на тая. Да, няма. Поне намерих малко айрон. Опет още. Сега го видях без да искам да ти кажа, че. Кажи ми нечестно. Нямам 13 иран. Какво е Иран? Айрон, пейджот. Чека, кажи за протокола. Къде нямаш никаква логика. Чакай, тук трябва да съберем. Аз не снимам. Опа. Да, хора. Не питайте, що не снимам. Не го снимам. Човек. Опа. Ето още една мина. Видях айрон, ти не го видя. Видях го. После на връщане ще го взема. Ето още айрон. На връщане ще го взема. Ама аз нямам сега кирка. Защо нямаш? Защото щупих. Добре, ела да събереш малко дърво. Аз не знам къде съм, пъти ми викаш за дърво, какво ми говориш. Ела ти при мене. И ти ли ще дойдеш после да събереш айрон? Хора за този. Сори за този. Хори за този. Хория. Фори направо. А я тук има още, бе. Той има дърво, бе, ти си ми остил. Еба, нали ти даш, че остих? И аз набрих малко повече стълбички. Аре, що не видя? Аз не си виждам от пръстите. Сега ми кажи на къде съм. Ти забутах от тази тъпа мина. Къде си? Къде ти никой? Нема го. Аз съм много на... Не знаеш къде. Наблизо? И си снимам. Ето Еран. Айде ще го събера, аз нямам кирка, бе. Верно. Това е добре, ама не знам на къде трябва да ходим. Семена, тук малко точно, бе. Па тук ми е единствения път. Чакай. Да, него е път. Яй, лени! Ебать, идиота. И къде са на майна си Райна? Да. Айде. Пуши, бе.
Добре, рутина това не се тръгна. Чека се Сейдо. А? Какво става тук, бе? Абе. Брат, трябва да ми направиш кирка. Не можеш ли? Нямам. Човек, готино ли става? Ба, извиня. What? Що сам хода, бе? What, гиче? Ги? Да, ти приятно. Ще ми маза на трана. Това ти ли го слушаш? Не. Аз съм. Аре ми деш кирката и малко такова. Дай кирката твой да. Аз започвам сега. Така, Ники дойде. Не знам как намери всичко, мене ми нямаше. Как тръгна? Така. Тъмно е. Намери ли овца някъде? Не овца, а намерих мина. Пак ли? Пак, ама вече тая е повече. А сега не знам къде беше. Аз от тук дойдох някъде. Аз ще осветя малко. Още колко торча имаш? О, овца! What? Две се спълнаха точно пред мене. Ела, аз ще левна ти да спиш, за да мине деня. И аз имам овца. Имаш овца. Да, ето я. Великата черна овца! Къде отиде имаше една черна овца и не измах вълнята си. Вълнята, къде е? Едно от наркоман. Говоря воня. О, точно дървото ми стигна. Къде си? Къде тъпата мина, бе? Ела да спиш, бе. Не искам. Ма дразме това. И за такива пъти си имам още по-гара. Имаме една минута още. Аз имам още. И накрая намерих къщата. А? Накрая намерим къщата. Спрете клипа. Аз го спре. На пауза ли? Трябва да затворим отгоре. Ора и това е края на втори епизод. Сега започваме